Дихте или гащи да не искаш, защото не искаш и е мега насрант. Не е насран. Трябва да си направим чисто хум. Между другото, да. Чакай сега. No fucking way. Брат, имам черви за плотно. Виж какво имам просто. Той червя. Ммм. Оп. Базичката. О, да. Пише хижа Жаледена. ледена. Ледена яница. Ве. Оле. Я ще си погледнах телефона за една секунда и гледам как пропадна в яма. Не. Знаеш къде? Охо, чакай, не сме се разбирали те, братленци. Чакай. Такива Чакай, крокодили. че ви казах, че... Ама аз съм на края на мапа, обаче... Не идва. Тестявам ти път доста. Защото сега го няма този евент. Принцип, щяхме да ходим за... Не! Чай да ходим да бием това, как биш, Giant Clam, тъй то сгубихме, нали? И сега нещо, кое е най-гадното. Underground пустинята трябва да отидем най-отдолу под нея, пък тя е доста дълга. И там има един специален байом, който, нали, там трябва да изчакаш, нали, да намериш арената. То не е нужда да намериш, просто ще е по-лесно с арената. Трябва да се чака, просто да се спавни. Добре. Аз стигнах тук до някъде. Stormland Mandible. Ама... Постои някакво светка около него. Да, ти беше за спална материал за спална на това, на Desert Scourge. Стигнах до лава. О, fuck yeah. О, май fucking god! Намерих също нещо, което намерих в моя такова, в моя свят. Питах ще да е много яко. Stormland... Джоана. Джо мама. Оле, Джо мама, откъде беше, бе? Даже не си спомням. Джо мама. Не би... Той не е ли от Гъмбъл, бе? Или? Ама аз точно ти се чуя, ама сам нямам точно да е от ти. Джо мама. Банана, че се казваше Джо, май се казваше Джо, ама. Джо, да. Там дали беше банана, той е банана Джо. А не Джо мама. Той е Джо Банана. Не е Джо банана. Джо мама. Не Джо банана. Никаква идея. Просто са спална. Оле, ти си още там. Стига, бе. Джо мама. Или Джо банана. Ида. Еди. Аз даже съм ти направил дирия. Надявам се да не е изпуснал. Надясно ли? Не. Братле... Не, сериозно. Аз не съм сериозен играч. О, богу. Не мога. Като си го зумна повече даже. Не, брат. Не, бе, брат, пак на същото място. Пак на същото място. Брат, да. Не. Аз трябва да се върна, брат. Не, брат. Така много внимателно. Камята ще се... брат. Тук не мисля да умира трети път. Значи тук ще стъпната с лава. Да бях клепнал долу. Тук внимай. Сега, внимавай. Мале, добре, че не диди. Чакай, братле. Побърсав. Чакай, какво стана? Какъв спир ми даде, бе, брат? Къде трябва да отидем? Ево. Защо се пусна толкова... Една песничка. Да, някаква мега превъзтяващата музичка. Тук е много спокойно. Аз съм си направил един бокс. Окей. Чакай, къде трябва да го бием във водата ли? Знам как се казва, някаква голяма мида, брат. Пак ли, бе? Брат, трябва да го убим бързо, покот ще идва. Да. Така ще го убим толкова бързо, ама. Бе. За такъв къде? О боже. Мидарника. Аре, бе, брат. Че ти е, бе. Yes! Бре, връщай се. Майкото и тъкмо се спълна.
Този път беше много по-лесен. Да. И сега вече имаме адекватен даш. Ой, какво ти куче? Ах ти кучето. Да видя какво... Падна ме с съмъна, който исках. Майко! Брат, той е съмън е брутален. Ноле. Колко? Вече помислиш, че има 35 чести. Както той са миди. Верно, защото аз буквално ти сега погледнах в инвентарите си и гледам. Миди приличат на златни чисто и викам какво. Старфиш, брат, Който? трябва да отидем до морето. Трябва да прекусим целия мап. От до за една звездичка. Старфиш. Готов съм. Да, мога се връщам. Да. Буквално. Хайде. Готов съм най-накрая. То ти си готов реално. Да. Той го направих за тебе, хебе. Вече си Ево. фул сет. Кю. Хайде да почваме код. Аз съм на 14. Дефенс. Имаш по-малко аксесуари да ти дадат дефенс, защото аз имам... Едното ми дава 4, другото ми дава и той. И- Само да се оправя малко. Ето стреса без го махам, той го махам, той го махам. не тая шапка ще взема. Какво беше това? Айде. Лесно. Много по-лесно от моя първи път. Дед го бих през цялото си говорене с Калчо. Уе, така, взе го. What the fuck? What the fuck? 38 демидж. Окото го убихме. Нито, А, ако нямаш. не, то трежър бек има засик. Еля. Да, бе. Та просто самия айтъм дете сега. Ясно. Рич Махагони. Рич нега милионер. Те отива му земната къщичка. Да я правим. Ай, чакай. Отивам, имам 5 рич нига махагони, че направим маса от него. Рич нига махагони, о ес. Рич нига махагони. Даже не ми се е падал, брат. 5 дефенс. Между другото, много макив как отгоре на къщата има проснал дърво. Аз ти би се да го оставим. Тук как мога го направим? То тук е много стръмно нагоре, ба. Нали имаш 5%, ако остана? Направо да предаде. Направо ме предаде, да.
Дикте ли гащи да не искаш, защото днес ще е мега насрамът. Не е насрам. Май да ходя към джунглата. Добре, тук да направих някаква работа. Пълна за околото още в мене. Че ако искаш, мога би още един път. Пътя? Или тук в... Давай, по пътя мога би. Да, не та серенка е тук. Оп. Че да, бе. Рувенската го играе. Стига, бе, брат. Да, на един. Не, бах ти копелет. Буквално пак беше на нула. На много малко. Страша го. И аз викам какво? Аз мислех, че го убихме. И аз? Първоначално си викам окей. Ама... Пича... Сега работното ми време приключва. Буквално. Той само нощна смяна. Само нощна смяна, да. Ама когато го извикат? Да, когато го извикат буквално. На повикване си един нощна смяна. Ами даде. Warhol пошенки. Те са такова да мине. Те? Тинки. Ако умре или аз ти... Да, ако умре или аз ти умреш. Оп, този беше изнасилен. Влизах му, много тежко му влизах. Оп. То се тук и този ще бъде изнасилен, без да знае. Това е гоблинската армия, не сме били. Ние трябва да убим първо... Чакай. Ти. Да. В смисъл, тук си има ред, по който се бият, или? Не, то по принцип си те в нормалната. То ти даже къде го спалниш, минава някакво известно. Ама... Да, защото нали от книгата там гледам, тако си няма значение, смисъл. Няма особено значение, просто точно за гоблинската армия първо трябва поне да спалним первия, тогава ще тръгнем ти за гоблинската армия. Да. Майко, колко слаймове има. Йоу, чакай, какво става, тук е някаква тежката... Брат, къде ма прати ти? Слайм. Челата между другото. Само че трябва да си направим арена. Стига, брат, буквално и батерията на мишката ми Не. Батерията на мишката ми спря, брат. No fucking quick. И на нея се закачам на батерията. Да, кой го пускам? Верно, че е малко. След късна предукта. Ще направя по-голяма да му да са... Гледай, какво са се събрали тук кокошките. Пазят го. Не, няма да биеш моя приятел, коня го бия. Направо... Направо се спомня до мене. Спомня се до мене. Чакай. Така. Тук докато се спална, гледай.
Не, брат! Махни са! Махни са! Махни са! Махни са! Майко, брат. Махни са! Не, Ти беше много инсейно, бе. Ти беше бахти точа. Не, чакай малко. Тук беше лоша идея да пропадна. Не, Олеле. не, чакай малко, че пропаднах никъде, брат. Yes! Майко! Yes. Брат, не искам вече да виждам жила. Аз не искам да виждам чува, наистина. От чува? Пчела. Ще... Ние още имаме джърни тук да сме Макс Хелт. Ти беше бахти сайд квеста. Между другото, да. То ние реално ударихме сайд квест на сайд квеста. Наистина. Бигана. И да ти кажа, може да бъдем много инсейн, ако си направим някакъв сит Да. със сайта ми. И какво ще кажеш за сега? Рисва ли такава мода? Със сигурност, да. Доста по-разнообразно бих казал. Допадаме. И особено в момента, както имаме време да играем. Много да. И се наслаждавам, наистина. Общо взето е готино, защото не съм го правил много отдавна. Ние реално убихме пчелата, която е много по-напреди. Между другото, чакай сега как... да. Книжката тук. Чакай, ние значи трябва да можем да прогресираме още повече. Да би тогава са... Не. Да се направим. И нещо е много лесно според мен. Тук мога да съберем доста обсидиан, между другото. Маля... Айде. Сега, брат. Не мога да взема обсидиана. Да, не можеш още. Защото се сещам, че ще ни трябва в един момент. Да, то там за Хелстома. Трябва да си оставя малко полшанките, брат, защото половината ми инвентори е полшанки. Имам 36 жила, бе, брат. Какво? Брат, какво ми говориш, в чиста имаме, аз сега си ги служих 48 жила в чиста, брат, общо. Стига, бе. Бягай! Ай! Чакай! Каква е тази... Тут ще е спаунер някакъв. Ти си ми взел голда. Не, го е там. Къде? Долу. Не, какво? Да бе, ти нали го взе? Не бе. Бе. Не съм взел голд. Нали, аз за монетките ли мислиш, че ми прекараш? Да бе. Да, там трябва да съм. Колко? 20? Я съм. 25 бях. Ама ми дай 23, защото аз си бях взел някак на 2. Аз имам колко с 23. What the fuck? Взимай, те са... Аре. Чакай се, кой ми ги даде. Какво? Кои? Стотинките. Не съм ти дал нищо. Какво? Имаш стотинки? Пратим 50 голд. Ари бе, чутка, дойдоха ти с... Не знам. Значи те с 26 дети ги давах, значи са... Че добре бе, нафармили сме доста голд. Да, между другото. Майко брат, тя гледа какво става. Ево братлета, мали. Такива мелета много макефят. Да. Да я разпиляваме. Много е satisfying. Доле, ще кажа, нямам памет, такова. Пак нямам място, исках да кажа. Какво? Не, тук може просто да го оставим, то няма смисъл. Ама ако скажеш, мога го убием, или? Зато не сме били такова. Не, бихме го. Тут и мидата, бе, да. Пример, да имам... Че е малко. Имаш ли място? Не. Направи си едно място. Стана се наложи да. Thank you. Намерих малко място в моето сърце. Праши. Оле, аз защо го бия с брадвата, май? Мале. Пианото искам да го взема. Аз вземам картината, брат. Да. Смесват са биомите и заради има. Естейте и черно. Невероятно. Тук
тук сме към джунглата, не лъгва. Тук има още една пчела. Не. Не. По-скоро не. Той път бих паснал. Няма да лъжа. 50 чак там. Остават ни още колко хилт имаш? Още 4 сърца. Още 5 сърца, значи. Ой. Няма ко да стане. Майко, 2 сърца на едно място. Оу, те е като някакъв джакпот цена. Прече, малко пак ще мина тук, защото не съм минал полшанка. Виж, много съм моля да намеря. Чакай, май намерих сърце. Сам дай да го видя. Добре, намерих го. Знам къде е. Намери ли? Добре, двамата сме Браво. в хилт. Ай, връщай Браво, се. О, не. Без пчели, без такива работи. Какво им да ми червя? Че, да, между другото. Ще ходим? Не, направо ги фърлям. Не, къде е чиста състоя. Ще измисли някаква полшанка. И с живота? Quickstack. Да, ама... Той е едно. И нормално. Майко... От, кой ти е? Да фък. Костюм от... Да. Бас май много ненужни работи взехме. Аз да ти кажа, още нямам бутушки. Да, ти ми направи впечатление. И смисъл, и се движа пак много добре. Да. Не смисъл да ти кажа, ми прави много впечатление. Поне прашици ма. О, да. То такъв дейт ма буства. Другата дупка. Май, да. Дропър. О, ес. О, ес. О, ес. Ой, чакай. Не, твоите бомба. Почна ма замера. Не, моите бомби да те бият. Дели? Направихме бахти бомбардировката. Тя да светна така пак с... Не, брат, знаешко. Тия розови торчови са на късмет. Да. С тях убихме пчелата. Пък да не убием и червя. Да, защо не? Ай, и тук последното. Защо се гърчиш? Кой да ти каже, брат? Гледай. Не. Защото няма чакай. Ай. То ти направо ма налази, брат. Чакай. Чакай, удя. Surprise, motherfucker! Стига, умрях. Не бе, Вуд. Вуд. Не. Брат. Не, сериозно. Майко. Нищо, такова ще говорим. Не бе, не щяхме да го убим, ама... О, братле. Брат, аз почна да си пълня касичката. То и аз. В кой продаваш полшанки ти, Луд? Ти можеш ли да дойди за малко? Не ти. Аз? Не. Я ела към мене. Бах ти тъпто. Добре, стой. Добре, какво ще правиш? Как добре, стой. Кой биш с полшанки ти, Луд? Ай, смазка. Често и направили, или? Не. Подготвя се за файта. Добре.
В кашичката се сложил малко дърво. Значи той аз да ти кажа, в къщичката имам кафе, имам лък, имам компас. Брат, имам четки. Имам валек. Имам пияно. Имам валек. Евачки Добре, ще го ако направим. искаш, направи една такава с голяма къща и да изтърбушим отвътре каквото има и просто да наредим с... Бахтиха малското. Значи... Ей, този гном виждаш ли? А, what the fuck, той то с толкова малък чек, даже не съм го и виждал. Бах ти израно. Но е шан, брат. И да се спълни брига. Да чака горе. Горе да има арена. И направо отивам. Да се отдам. Так. Просто нормална арена. Падна ми се бургер. Пица бургера. Книги... нямаме... Добре, дай ми... 2 минути. Фърлям вратата, фърлям той, фърлям и онуй. Ами... Какво ти кажа, освен че... Вида. Готов ли си? Ай, чакай! Чай да зумна малко. Добре, значи 28 000. Не се заминае от... Чакай, къде бе? Оле, брат, майка, Да. мислих, че се заминава, бе. Майка ми да че се кръга. Ай. Но, ти знаеш кога ще стане. Не, ти кажа, аз съм бил по няколко. Те с работи долу ли паднаха? Да. Ти на дъното на света, човек. Нищо интересно като цяло. На тия кут са падна. Ами... Нищо особено. Буквално нищо. И знаеш ли? На Следващия ни бос е пак тук. Кой? Само трябва да се спалня. Късчикия... Да спалнва. Боса. Айде се върна. Навърнах се да... Колкото получи димиш на биш, толкова се получи на биш. Ами да. 25 дефенс. Но Мария, гоблинската армия къде е, бе? Рахи, аз сигурно друг един ще дойде. Да тъсна нещо. Направя кирка. Ти искаш кирка? Ама ще стигне ли всичко? Да бе, че даже останаха 6. Бе... Ларш съм, може да направя на брада. Ларекс. Аре, брат, то спал на това... Къде? Ей го е. Готов ли си? Чай се секунда ида. Отръпна се. Опа, так било. The sky glittering with neon light. Neon Light. Perfect Dark. Чакай, лад. Е интересен. Какво? Още един път. Та на арената е по-добре. Получи място. Да, къде? Пича просто... Къде? Такой ти бе? Брат, не знам, той някакво ринчето ръжи. Да му да ти се падне. Той някакво много инсейн, брат. И багов майката. Той се беше още по-лесно. Ой. Чакай. Какво? Сега бе. Ма нека просто се отказва от нас. Брат, защо? Да. Босовете просто се отказва от нас, бе. Тей, Chill out. тей. Трябва било на дай да убим. Набързо. Го сложил бях някъде. Ко? Го сложил бях някъде. Го служил бях някъде. Още малко и... И буквално отивам на Хармова. Да. Което и там е вече интересното. Кога ли ще има, бе? Кога? Той такова с котката си, но вибере си за някакво... О, ес. Да. Да. Movement and Disc. Цунами на ботъл. Цунами и на ботъл. Цунами? Цунами и на ботъл. Interesting. Stop it. Get some help. Искам да търся мъшрум байма. Не мога. Искам братът с гоблинска армия. Докато не дойде, няма да се спрам. Намерил ли си мъшрум байма? Не. Гледай, човек.
намерих. Той е големия Анзум, брат. Той е Анзум, буквално мога да кажа, че е някакъв факт. И се трябва да събера 50 гъби, после да отида да направя боса, после да се върна, после да направим арена, после да го убим, после да убим гоблинската армия, после да си направим аксесуарите, както си трябва, и чакам. Най-вече. Да, къде отиваш, бе? Не знам. На разсотка ли? По принцип не може да са. Да, и паднах в лавата, най-лудия съм. Буквално... Не коментирам това, което се случи. Да Буквално ни се водих по споменавам рилсия името от такова и те Перник, нали минават над лавата. И аз Лунка също се над казва. лавата слизнах. Да топна лавата. Аз трябва да се разтваря някъде. Не знам за кой лафиш, аз искам да направя пъкания грабилон. Защото сещам, че заради него не можем да брат. пълним гоблинската армия. Вероятно. Само виж колко бързо се движава, брат. Вече стигнах. Край го, Где ще губим? като просто там да пресеня дали е по-добра арена там. Ма като гледам тук, където съм го намерил и да и не. Ама май като гледам си го намерил. Бургуския стус. Не прави да действаме. Где отиваме сега? Надолу. Не. Аре, без исках се пуса. Да ти се хванах. И тук са мяташ. Крива на сухо, нищо ще се във водата. Цак. Трябва да можеш да плуваш. Накрая ще казваш браво е Филипс. Доско прави тук. Я гледай колко кози. Доста козички е с фъке. Козички с факи. Не това е. Мерси. Да взема от тия се изпекава. Айде да пуснеш напрежението. Но лети го бях забрал. О, дай бах. Сега, ето ти. Thank you. Подготвен си, готов си, вдъхан си, нахъсан си. Революционер ли си? Направо да го изям. Революционер ли си? Не, студено е. Значи не съм от CDC. Да. Добре, давай. Окей. Абе, я дай пчелите. Ние го разпиляхме, бе. Нищо работа. Аз иначе не бихме бос. Виж, че ли голяма работа. Надявам се на най-доброто и на нищо хубаво. Анбоксинг. Гъмбоксинг, да. Мога да се спална гъбичка. Да ти кажа, не чак толкова добре. Не е добра, ама... Смисъл не изглежда да е някаква добра. Ама... Гоблин армия. Бля, айди, давай. Ейди. Би чакам от 5 месеца, брат. Ейди! Майко, чайте се зрути като по-хляпа. О, ес. Най-края. Нашия човек ще е Че аз даже не видях нашия човек, да, наистина. парти гърл. Фантазия. Виж, фантазия. Оставя съм ти тук гъбите показ. Снимките. Добре, хайде, отивам към пещерата. Брат, спидрънвам там да го намеря този. Да спидръмаш гоблина. Аз тръгвам вече надолу, брат. Epic Grenade. Плазма род 2 пъти. Ой. Ищи. Малете, колко лесно ще го намеря. Аз с полшанка. С полшанката. И с анзумването. Чекай. Ме го видях. Ето го.
Ето го, ето го, ето го, ето го, Айде, ето го, ето го. айде гоблине, хвърляме бомза от тебе. Наистина. Чакай се. Взимам тук всичко. Това. Това. Ето е рано това. Добре, имаш си къща тук. Yes. Добре, върна се. Къде си? Ама не там бе, брат. Не там, не там, не там. Искам тук при нас да си. Искам тук при нас да се. Ого, тото и чак зимния байом. Добре, слагам го. Мисинка, чияр. Добре, и... Няма свободна стая, бе, брат. Че трябва да направим нова къща. Това е една малка къщичка. Но да. Но, гномин. Дай ми една малка къщичка. Оп. И сега ти ще си съществуваш в тая къща. Така, сега, може ли да съществуваш в тая къща? Yes, мерси. Майко, златен си, брат. Обичам те. Къде сега пошуби? Чакай, искам първо да се подготвя. В принцип, следващото е скелетрона. И след скелетрона идва един много сериозен бос. Просто исках точно да не губим най-накрая да го видя, враче. Да. Вич, мога да спим спокойно. И така, приятели, това е за днескашния епизод. Убихме колко 6 боса. Идеята беше да убим 3, но... Почти сме на края на Фрихардмона. На следващия епизод видим Скелетрон, Таймгод, Офлиш. За последващите епизоди ще видим. Ако ви харесал клипа, харесайте клипа. Ако не ви харесал, не го харесвайте. Пишете коментар, приемам съвети, не знаем всичко от ерата. И subscribe. И ще се видим в следващия клип, гайс. И Айде, бай. бай, до нови срещи. Колко часа клип? 5 часа и половина, майко ти не знае как ще го обработвам, брат.